Здравейте! Казвам се Нико Каролис и съм от школа за български и гръцки фолклорни танци и балканци. Със съдействието на Национален фонд култура ще ви представим 6 български хора от 6 различни етнографски области. Надяваме се да достигнем до много млади хора и най-вече сред нашите деца и да ги запознаем с красотата и магнетизма на българския фолклор. Здравейте! Продължаваме с хорото Сборенка от Добруджанска етнографска област. Музикален размер 2/4. Хорото се състои от 8 такта, изключително характерна е стойката, положението на тялото, затова ще ви покажа, много приклепнали с кръста навътре. Първите 4 такта кръстосан ход, придружен с пружиниране. Показвам. Започваме с 10. Леви минава пред. Раз, два, три, четири. Отново. Кръстосан ход с пружиниране. След като сте по десния, левия минава отпред. 1, 2, 3, 4. Пети такт, стъпка под скок на десен. Успорно с това, левият крак изнасяме до лост. Положение на крака лост. Раз и. Отново тук ще ви покажа очертания под скок с десния крак, който силно препоръчително да се направи именно по този начин с подчертан подскок, а не просто стъпка напред. Раз и! Шести такт имаме ход с прибиране и набиване към центъра на кръга. Шести такт. Седми връщаме с изходна позиция. Отново ход с прибиране и набиване. Седми такт. Осми завършваме хорото отново с ход с набиване. Осми такт. Показвам ви 5, 6, 7 и 8. Стъпка с подчертан подскок 10. 5 такт. Набивам, набивам, набивам. Отново ще ви покажа цялото хоро, преброено по такт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Старайте се през цялото време да запазите и стойката на тяло, а именно много силно притегнали кръста навътре. Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Един, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8.